Боли ли те тази вечер? Оглеждаш ли се в този свят и виждаш ли как тъмнината, несправедливостта и страданието ти обгръщат? Чувстваш ли в сърцето си Бог да е далечен и мълчалив в лицето на толкова болка? Ако душата ти извика: Господи, къде си? Защо изглеждаш толкова далечен? Знай това. Не си единствен в този вопъл. От поколения Божият народ се бори с точно този въпрос. Те са виждали нечестивите да просперират, а невинните да страдат, и са се питали дали Бог наистина вижда и се грижи за теб. Тази вечер ти и аз ще отнесем този суров, честен вопъл направо до сърцето на Бога. Ще излеем твоето оплакване, твоята болка, точно както псалмопевецът е правил преди векове. Ще се молим с молитва, родена от дълбока беда, молитва, която пита: защо, Господи? Защо се криеш, когато най-много се нуждая от Теб? Но слушай внимателно. Дори сред въпросите си, дори когато се сблъскваш с несправедливост, все още можеш да се хванеш за вярата. Защото този псалм, тази древна молитва не остава само в тъмнината на оплакването. Той се издига и те въздига към декларация на вяра, силна истина, че дори когато сякаш тъмнината царува, Господ вижда, Той те чува и ще донесе справедливост за теб. И сега издигни гласа си, присъедини се към вопъла на Псалм 10 и потърси лицето на Бога, който е твоето убежище и твоята надежда в тези тежки времена. Господи, защо стоиш толкова далеч? Защо се криеш във времена на дълбока беда? Нечестивите се скитат свободно. В надменността си те преследват слабите, улавяйки ги в жестоките си замисли. Сърцата им се надуват от гордост. Те се хвалят с желанията си и възхваляват алчността, докато презират Твоето име. В мислите им няма място за Тебе. Те преуспяват безкрайно, отхвърляйки Твоите закони. Те се присмиват на враговете си и си шепнат: нищо никога няма да ме разклади. Никаква вреда никога няма да дойде. Устата им капят с лъжи и заплахи. Под думите им се крият беди и зло. Те дебнат близо до селата, причаквайки невинните. Като скрит лъв, те се нахвърлят върху безпомощните, влачайки ги в мрежите си. Беззащитните рухват, смазани под силата им. А те си мислят: Бог не вижда. Той покрива лицето си. Никога няма да забележи. Стани, Господи. Вдигни ръката си, о Боже. Не забравяй безпомощните. Защо нечестивият смее да те хули? Защо си шепнат: той никога няма да ме държи отговорен. Аз виждам болката на угнетените. Взел съм скръбта им в ръцете си. Сломените и сираците са се доверили на мене. И аз съм техният утешител.
съкруши силата на нечестивите. Дръж ги отговорни за злото, което са смятали за скрито. Ще разкрия всяко тъмно дело. Господ царува завинаги и до века. Народите ще изчезнат от земята ти. Ти, Господи, чуваш виковете на огнетените. Ти ги насърчаваш, ти слушаш сърцата им. Ти защитаваш сираците и потиснатите, така че обикновените смъртни вече да не сеят ужас. Ти си цар завинаги. Ще се уповавам на Твоята правда, защото Ти няма да забравиш безпомощните. Приятелю, в тази молитва усети ли как Господ се приближава дори в разгара на бедата? Той чува твоя вик. Той вижда твоята болка, точно както псалмопевецът заяви. Сега отдели момент и сподели с нас по-долу. Кое те докосна най-дълбоко в тази молитва? Какво те тревожи тази вечер, докато вървим заедно по пътя на вярата?